също тръгва за първия си ден в училище. Вълнуваш ли се, Емо? Не. И учебниците. Айде, успех! Да си слагам някакъв грим за деня, защото съм на заболекар и не ми си има смисъл, нали, то ще размаже всичко. Не ще ми оправят, след като оставим Анди, ще отидем да ми оправят кариесите. Много ме е страх, защото никога не са ми правили кариес. Не знам, тя ми каза, че няма да ме боли, защото все още ми е като петънце. Надявам се да е така. Приятели, оправих се. Ето и бабчето. И тя е по-право. И сигурно ще бъде малко сърдит, защото той не е свикнал да става толкова рано. В момента е 7.35. Но изисква го. Вече е пораснал. Хайде да го будим. Ой. Ето го Санчо. С усмивка. Да. И аз те обичам. Сега отиваме на детската. Вътре. Вътре. Вълбиш при приятелите си ще ходиш. После искам да ми разкажеш всичко. Чу ли? Да, биле. Добре, ще разкажеш ли после всичко? Да. Като те вземем от детска ще разказваш. Да. И дори потника на Спайдермен, нали? Днеска целият си Спайдермен. Да, големи мускули имаш. Ай. Приятели, Анди е много добре, че аз съм шокирана. Вчера след обяд го събудих по-рано, за да не да си легне по-рано. И беше толкова сърди, че аз го питам, искаш ли нещо да ядеш? И той ми вика, не ми говори! Но днес е много добре, че. Ти искаш ли? Ами... Да! Секундното правило. Чувстваш, нека да интервюираме бабка набързо в движение, как се чувства за първият ден на Анди в детската. Много, много ми е пришпорено. Не искам да споделям точно чувствата с Анди. После ще я питаме. Да. Харесаха ти, той си ги изяде. Добре! Обещаваме ти. Сега така те хвалихме колко си добричък. Моля. Хайде. Ммм, че е вкусно. Между другото, знам, че има закуска в детската, за всеки, който ще ми го каже. Знам, но просто и ние, когато сме били малки, мама винаги ни купуваше е така нещо мъничко, където ни харесва, преди детска да си хапнем, защото тя от закуската от 9 ли? 9 и половина беше. От 9 часа. А нали, детето става към 7 и половина и от 7 и половина до 9 са час и половина, в които той няма да е ял. И просто по-добре според мен да си хапна е така едно малко кекче, да си има нещо. Нали, мамо? Да, и ти си на това мнение. Да. Детето се наяде. Може момиченце. И момиченца може да ходи. Хайде, лай. Сега ще се запознаеш. Мами, като... Да. Като някой бутне ме, нямам да плача. Като някой те бутне? Да, като някой. Ой, нямам. Да. Ще кажеш да кажеш на госпожата. Що? Мишът така се прави, трябва ти да ще казваш госпожо, ето това момченце или това момченце, това дете ме бутна. Да. Аре, майка ти днеска цяло YouTube видео, TikTok видео, сторита, правена за детка, супер продуктивна. И съм станала в 6 часа. Мамки, кажи си. Не съм видял Емо в детето. Емо, отиде вече на училище, тръгна, по-рано от тебе. Искаш ли водичка да пиеш? Ай, аз отивам на пилище. Да. Емо вече тръгна. А това не е.
документите на Анди, раницата. Айде, мама, бързо, бързо, бързаме. Дай, мама. Така. Ага. Ти вина там. Ами вина да съм сила. Айде, вина. Вълнуваш ли се? Да. Аз имам мера. Ще имаш ли, ще греш ли с децата? Да. А ще слушаш ли учителките? Да. Приятели, оставихме Андичката. Дадахме го. Направо не мога да вярвам. Бабчето сега сме го дали. И аз не знам къде. Случай. Не. Той влезна без зреве. Но то първи ден, нали, казва, че е най-лесен. Да, ще видим утре. Втори, трети, ще ви снимам, ще ви апдейтвам. Но влезна, първо малко се стъписа, хвана ме мене и така физиономията му стана една стъписана, шокирана, защото не ги познава, нали, сестрата, психоложката. Но хвана психоложката за ръка, тя го заведе до стаята. Изобщо той не се разплака, не се обърна дори да си помаха нищо. Психоложката след това дойде да ни каже, че всичко е... Да, всичко е наред. Утре ще има за първи път театър. И ще му говориме после като се върне за театъра за утре, да, за да се вълнува. Иначе стана в много добро настроение, супер развълнуван, щастлив. Анди ще яде за закуска попара с масло и сирене, плод диня, след това ще яде таратор, спагети с кайма, салата и пълнозърнест хляб. Така, и след това ще яде филия с халва и айриан. Всичко, което обича. Той ще пирува. И така, ще ви апдейтвам най-вече и за състоянието на бабчето. Детето може добре да го изживее, но бабата ще е трудно. Не, добре съм, ето не е циврия, иначе... Ами, защото той не се разплака. Едно време е много циврях за вас. Верно? Много циврях. Човек, аз е от тук, е така, не мърдах. Седей риба. И цял ден се да я гледам. Да. Теката за дезодорант, защото ми е свършил. Но не мога да намеря къде бяха дезодорантите. Ами, Майда? Аз може ли да влезам? Да, първи ден оставихме малкия на детска. Да. Току-що го оставихме. Малко само така се дръпна, нали? И си влезме и приде психолога. Няма да те боли. Няма да те боли, защото те са такива. Не са дълбоки. Какво би могло да бъде никой не ми прави, но затова ме страх, и като съм гледала мама колко е страх и да се потърпва. Ама аз съм друго дередже. Как е по-добре? В момент да, не му, да няма кариес. Колкото и да си поддържаш зъбите. Нали? Да, защото тогава беше много риско. Ми прехапа си езика, ама не човешка дупка. Чисти ме за мала кариес. Боля ли те? Не. Не, ма това си хлажда да ми дали. Вече официално имам първата си пломба. Не знам това повод за гордост ли трябва да е, че така го казвам. Не е повод за гордост, но съм щастлива, защото не ме боля. И защото мина буквално за 15 минути. Я дай да видим бабата, вижте, приятели, първо в каква чаша. Джейми направи кафето на бабата. Е, това е настроението ѝ. Ето го кафето. Гледай, Джейми. Не знам. Мали, какво сладко бурканче имаш за захар? И какво правиш? Какво става? Не взехме приятелката и сега и ни се кара. Тоест, идваме до Хиполен да видим да купим на Анди подарък. Много иска локи-токита, така че ще видим тук дали има локи-токита. Да му вземем, защото със сигурност денят му е тежък.
Нали, бабче? Да, трябва малко поощрение. Да, даже мисля да му вземем и KFC, за като го вземем от детската и след това ще отидем до парка. Той много обича KFC. Много обича KFC и да има така KFC в парка и новите локи-токита, за да види, че поощряваме. Боже! Приятели, най-накрая се прибрахме. Взех му ето такива локи-токита, защото той много иска локи-токита. И още една малка плюшена играчка, която много прилича на Мисифо, котото Мисифо, който знае, знае. Анди много го обича, за да може да си я носи нея в детската градина, да се чувства по-малко сам. Сякаш ще има приятелчи там. И след това, когато излизаме вече да го взимаме, ще му вземем KFC. И вече нямам никакво търпение да го вземем. Гледам и Ава, знаете ли? Ава! О! Хора, Ава е изяла обелките от кекчетата. Изяла обелките от кекчетата! Какво си направила, питам аз, Ава? Какво си направила? Гледай как се пише. Беля. Какво си направила ти? Вижте, бе. Какво си направила? Защо? Ами сега, ако ти се повреди стомаха, защо си го направила това? Какво си направила? Ти подмазваш ли се сега? Вижте, вижте. Подмазваш ли се? Ела тука. Аз и бабчето също ти поръчахме храна, за да не ни се прави нищо в момента. Ай, честно казвам, трябва да отидем на пазар. Но няма да е днес, прекалено много емоции днес, докато чакаме и аз също сядам да обработвам. Детската. Оле. Ти как плака ли? Да. И? За тебе. За мене. Какво казваше на госпожите? Когато да, когато дойде мама с котето ми си в ум. Кога ще дойда? Да. Защото ми си твоя мама. А те какво ти казваха? Е, сега ще дойдат. Е, сега ще дойдат. Да. А ти папка ли там? Да, бургер. Бургер? Я пак, отговори ми честно, папка ли? Папка ли така, бургер. А напика ли се? Да. Защо? То съм бебе. Приятели, Анди бил отказал да пика там изобщо, бил казал, че само вкъщи ще си пика и съответно се е напикал. Но следващите пъти сам бил ходил да пика. Бил отказал и да яде, нито е закусвал, нито е обядвал. Бил казал, че само вкъщи ще си яде. Да. А я кажи, ти каза ли им, че искаш да излезеш навън? Да. И? Излезахме малко на терасата. Малко на терасата? Да. Ама... И другите деца играят си. Докато другите деца си играят, ти излез на терасата? Да. Ама защо? Ти какво им каза? Да бъде малко на въздух, дали се да улегнем. Да отидеш малко на въздух, за да ти улегне. Апдейт няколко часа по-късно, приятели. Всъщност в 12:30 ми звъннаха да отида да си взема Анди, защото бил ревал много цял ден през цялото време, откакто съм го оставила, не е бил спрял да реве и на всичкото отгоре е отказал изцяло да яде и даже е повърнал отзор да реве. И те казаха, че... Ама не, се... Да. Даваха малко и я... Казах, добре, аз ще изпия го и аз удах земята. Аха. Това е версията на Анди. Версията на госпожата е, че е повърнал, а че не е пил мляко. Постоянно бил питал за мама, искал си е при мама, отказвал е да пишка, отказвал е да... Но мама вече звука. Но мама дойде, да. Та, си го взех. Но Анди каза, че учителката е била много добра, каза, че е много красива, така каза. И сега, като ме видя, като отидох да го взема в 12:30, като ме видя, така се зарадва, пинимал. Така се зарадва и после почна да плаче и да ми казва колко съм му липсвала.
беше много така трогателно. И утре Анди вече ще остане там да яде и да спи, нали? Не, няма да спя. Е, защо да не спиш? Не спя тук. Втори ден на детската градина и един бърз апдейт от мен. Уау, днес изглеждам потресаващо. В момента правя обяд и докато правя обяда, който е супер семпъл за мен и мама, най-елементарното нещо, макарони с краставица просто, защото нямаше в магазина салата, не ми се обикаляше по други магазини и така нататък. Да ви разкажа на апдейта за Анди. Отиде с доста рев. Като цяло беше очаквано, че втори ден ще му е по-тежко. Със сигурност ревеше доста, когато се го взеха, нали, да влиза навътре, но много съм радостна, че психоложката постоянно ми дава апдейти. Първо би отказал да ходи на театър, но след това би учил и би казал, че иска да ходи на театър. Позволиха му да отиде с малката му играчка Мисифу, която той така нарича. Ядене половин краставица, която между другото е много вкусна. Мамаха ми казаха ми, че е спокоен, вече не ревее. Заговаря се тук там и с деца, с учителка. Така че казаха, че има голям напредък. Отново психоложката ми звънна, каза ми, че Анди е много, нали, не реве, доста е добричък, говори с всички, няма проблем, но просто отново отказва да яде, опитал е само по една хапчица от всичко и до там. Което е напредък. Което е напредък, защото каза, че вчера само е ревал, постоянно е ревал. Викал е Зеле, Зеле? Да. Чичкото с микрофона? Да. А учителките добри ли са? Да. Харесва ли ти? Много са добрички. Да. Да, ти помагаш ли им? Да. Да. А и какво папка там? Печапа. Какво? Нещо, бургер. Бургер. А не папка. Нали кай таратор, че си опитал? А нищо не съм папкал. Само ги опитали? Да. Как? И не папка. Само ги пробва добре. А харесва ли ти в детската? Да. Да. Много. Много? Да. Днес беше хубаво, нали? Чакахте. Чакаш ли ме? Аз викам ми господите, че имаш малко работа. Да, че казвал си им, че имам малко работа и че и сега ще дойда, така ли? Да. Тук имаме бебенце. Какво има, маме? Но сега пак плаче. Да, ето ти към тук. Искаш си вкъщи? Да. Там, ма там нали много ти харесва? Вчера нали каже било много хубаво? Сега не е хубаво. Сега вече. Днес, приятели, пробваме само баба му да го остави, защото той винаги с мен после е лигави, по-плаче, по, нали, то не е преиграва, то нормално. Децата винаги с майките са по-така емоционални. Така че пробваме днес тя да го остави, да видим дали ще плаче по-малко. За момента през цялото време, откакто е станал, плаче. Успокоява се за 5 минути и после пак почва да плаче и да повтаря, че не иска. Така че ще видим. Какво се снимай, моля те. Остави. Искам да се ангажираш с някакъв. Няма, аз сега преди да тръгна. Ще те качам от метрото. Бабчето Емо ще взима Танди. Гледай я. Аз отивам на дерматолог и мама не спира сега тук да ми дудне. Така че, приятели, отивам. Малко ми е притеснено да карам. За първи път ще карам в този район аз самичка. Притеснено ми. Най-ми е притеснено с паркирането, но ще се справя. Ай, чао. Бабчето ми е супер ядосана, че влогвам сега. Справих се успешно, дойдох, паркирах и съм много доволна от себе си. Не е заваляло още и сега вече, между другото, аз не знам колко е часа. Стойте да видя. Имам 20 минути до прегледа, така че подраних доста, но няма проблем. Сега ще се обадя на бабчето да я успокоя, че съм стигнала и отивам.
не знам дали ви казах, че отивам на дерматолог при една нова докторка за мене, която е много-много хвалена и силно се надявам. Процедурите много ми помогнаха, но силно се надявам и тя да ми помогне. Отделно правя, ще направя всички изследвания, които ми казват. Просто изследванията трябва да се правят в определен момент на цикъла, който аз за този месец съм изпуснала, това чак следващия, но няма проблем. Дайте да звънем да кажем на бабчето, че всичко е наред. Ало? Ало, бабче, стигнах. Браво. Даже се паркирах точно пред болницата, ама баш-баш. Имаше места сега, нали? Ами, едно място точно видях и то от приятната страна, където не трябва да се качваш на бордюр и веднага се паркирах. Еми, супер, браво. Да, много съм горда. Да. Добре. И така. Отивай сега на регистратурата. Отивам. Да се запишеш, кажи си там ЕГН-то, те да ще видят направлението и така. Да, добре. Ай. Чао. Добро утро, Анди. Да. Ще ходиш ли на детска днес? Да. Да. Не си сърдит, нали? Сърдит съм. Сърдит си, защо? На госпожите. Защо е сърдит на госпожите? Защото не искам да отивам там. Да се забавлявате с децата. Не, обичат. Много ви обичат и много се грижат за вас. Днеска ще се запознаеш ли с едно ново детенце поне? Не. Не? Защото аз съм сърдит. Защото си сърдит? Да. Госпожи? Да. Мами. Я покажи госпожите как се усмихват. Я покажи госпожи. Как се, така ли се усмихват? Да. Значи са добрички, много добрички. Щом се усмихват. А ти знаеш ли имената на госпожите ти? Не са ли усмихнати? Не са ли усмихнати? Да, да се лъжи. Е как не са усмихнати, мамо? Те са много добрички и много се усмихват. Погладнеш и ти сервира чепапкаш. Искам поне да опиташ мамо от храната. После искам да ми кажеш дали е била вкусна и дали искаш и ние вкъщи да приготвим такова. Става ли? Какво? Какво си папкал? Заедно с Мисифу, да. И Мисифу да го нахраниш. Карах целия пазар и сега набързо ще ви покажа. Взела съм телешка кайма, тук имам замръзен горбе, моркови, ябълки, камбио спагези, ме купите, че го обожавам, салата, боб, лесна, ой, този най-якия, две тръгови броколи, хумус, тези сладки неща са две милианди, тези бомбони са много добри, но аз няма да ги ям. Червен боб съм взела, който аз да се свърва. Сливи, киви, т.е. нектарини, нар, това какво беше, краставици, кипички, банани, такава салата, взела съм си още един лайм, както и едно авокадо, ето го, векло, кокосов йогурт, грах, това е доматен сос с босилек, тофу, два пакета тофу вътре, било някакво, царевичка, това е паста, която е специално от само веща, това са гъби, свекло, не знам дали показах, нутела, защото утре ще правя палачинки, я не да си хапнат с палачинки с нутела, и като цяло това е пазара и сега ще видим какво да приготвим, възможно най-бързо, защото съм много гладна. Бабчето междувременно ще изготви един боб. Заедно забрахме да вземем наденицата, после трябва да отидем да вземем наденици. Но нищо, ще го свършим после. Аз тук варя ориз.
Харесва ли ти? Ето как изглежда второто ми хапване. Кокосов йогурт, замразените плодове, половин банан, семена и сложих и една малка лъжичка мед. Смятам, че ще е доста вкусно, а само се притеснявам дали няма да бъдат прекалено кисели. От Мони в бъдещето, която обработва този влог, надявам се да ви е харесал. Като искам да ви кажа, че не успях да доснимам следващите дни, когато Анди ходеше на детска, защото просто той не ходеше, а ходи първите 4 дни, след това имаше 3 дни почивка и след това всъщност той отиде веднъж и повече не, защото си хвана традиционния градински стопол, като аз обаче реших, че няма да го пускам с стополи на градина, по-добре като имам възможност да си остане вкъщи, да се излекува напълно, за да не излиза надолу, да става кашлици и такива работи. Затова всъщност той не е ходил на градина от последния път, когато вие сте видяли. Или всъщност не, отиде веднъж, където ви казвам, във вторник. Беше много добре между другото там, като отиде. С баба му много по-добре преживява нещата, когато тя го води. Така че в момента използваме тази тактика. Днес е събота, която обработвам този влог, събота вечерта. Надявам се вече в понеделник да си тръгне пак на детска. Това ще го виждате следващата седмица в следващия влог. Да, адаптацията очаквах да бъде доста по-лесна. Но най-вероятно просто съм била малко заблудена. Старам се да правим всичко, четем книжки за детска градина още от месеци преди той да тръгне. Много говорихме за детската градина още преди да тръгне, но ето че, нали, то си просто един период, който трябва да мине. Така че да, плаче си преди да отиде, но вече започна да спи там. Само първите 2 дни го взимахме на обяд, вече спи там. Единственият проблем е, че отказва да яде нещо различно от хляб там. Надявам се с времето да свикне. Прибира се озверял от глад след детска, но те всички деца са така. Майките, може да споделите вашите деца тръгнаха ли на детска, на ясла, как се чувствате, как минава периода на адаптация за вас, вие как се чувствате, детето как се чувства. Ще се радвам да ви споделите. Надявам се видео да ви хареса. Абонирайте се за канала ми, харесайте видеото. И може да ме последвате в Инстаграм, ако искате да ви спама ежедневно сторита. В случай, че не искате, няма нужда да ме последвате. Благодаря ви, че гледахте. Чао, чао. Бъдете здрави, щастливи и ви чакам в следващия влог. Аз трябва да лягам да спа скоро. Чао.